Здравейте! Аз съм Силвия. Здравейте, аз съм Слави. Ние сме зонални менеджери в Avon. Нашата мисия е да вдъхновяваме, подкрепяме и помагаме на всеки от вас да разгърне своя потенциал. Заедно създаваме общности от мечтатели, лидери и хора, които превръщат възможностите в успехи. Нека днес започнем нещо велико заедно. А сега искаме да благодарим на всеки един от вас за отдадеността, усилията и успехите, които постигате. Avon не е просто компания, това е общност от хора с мечти, цели и амбиции. Всеки от вас допринася с нещо уникално и ние го ценим. Нека днес да отпразнуваме вашите усилия и успехи. Вие сте тези, които вдъхновяват и доказват, че всичко е възможно. Благодарим ви, че сте част от Avon. Avon е компания с дълга история и богато наследство. Създадена през 1886 година, тя е лидер в индустрията вече 140 години. През този период не просто произвеждаме продукти, а създаваме връзка с хората, защото за нас е важно да бъдем близо до своите клиенти и представители. В България сме от 1999 година и гордо можем да кажем, че сме лидер в продажбата на козметика. С повече от 140 държави в глобалната ни мрежа, ние сме номер едно компания в света по продажби на аромати. Avon не е просто бизнес. Ние подкрепяме каузи, които правят разликата. Борбата с рака на гърдата и домашното насилие са само два примера за това как ние се стремим да променяме живота към по-добро. Avon предлага продукти за всеки. От грижа за кожата до аромати и грим. Всяка категория е специално разработена, за да отговори на нуждите на нашите клиенти. Нашите аромати са бестселъри в световен мащаб, а продуктите за грижа на кожата като Power Serum и серията Anew предлагат клинично доказано резултати. За тези, които обичат грима, Power Stay Fondue и Curl Спирала осигуряват дълготрайна и съвършена визия през целия ден. Не можем да не споменем и любимите ни червила Hydramatic, които съчетават комфорт и стил. Какъв е вашият любим продукт? Споделете в коментарите. Avon не е само място за пазаруване, а и място за израстване. Много от нашите представители започват като клиенти и откриват, че могат да превърнат любовта към продуктите в доход. Пътят е лесен и гъвкав. Клиент, представител, менеджер, треньор. Всяка стъпка носи нови възможности и предизвикателства, които ви помагат да развиете себе си и бизнеса си. Вашият успех започва тук. Нашите представители получават достъп до нашите продукти с изключителни отстъпки, възможност да печелите от всяка една продажба, възможност да развивате свой професионален онлайн магазин, подкрепа и обучение, за да развивате себе си. Ние като представители сме експерти в областта на красотата и предоставяме персонализирано пазаруване на нашите клиенти. Нашата работа е гъвкава, позволява ни да работим според нашия график и е идеална както за допълнителен, така и за основен доход. Лидерството променя живота. Като менеджер вие имате възможност да изградите свой екип. Това е позиция, която носи удовлетворение не само от вашия успех, но и от успеха на хората, които подкрепяте. Менеджерството ви предоставя допълнителни бонуси и награди, личностно развитие и лидерски умения и шанс да бъдете пример и вдъхновение за другите. Всяка от нас има домакински задачи да сготви, да почисти, да се погрижи за децата. Като наши менеджери, вие ще имате възможност да излезете с приятелки, да си говорите за красота и да се откъснете от ежедневието, което имате, съчетавайки приятното с полезното. От януари 2025 година стартираме нов лидерски бизнес модел, който дава възможност за финансови възнаграждения и независимост. Изграждайки и развивайки екип от представители и менеджери, в първата си година вие имате възможност да спечелите бонуси над 4500 лева, плюс участие в допълнителни мотивационни програми и много награди и подаръци. За да бъдете менеджери в Avon, не е необходимо да имате специално образование. Нужна е вашата комуникативност и умение да изграждате добри взаимоотношения с екипа. Мотивация, с която да създадете енергия, да вдъхновявате и подкрепяте.
отговорност и способност да организирате и управлявате работата на екипа си ефективно и желание да бъдете пример и да помагате на другите да успяват. Ваша основна задача е да подкрепяте представителите си и мениджърите си, да им помагате да развиват бизнеса си и да постигат целите си. А ние ще ви подкрепим. Като мениджъри ще получите достъп до професионални обучения в нашата лидерска академия, специализирани материали, индивидуална подкрепа от личен ментор, за да постигате успехи на всички нива по новият лидерски бизнес модел. Вдъхновявай, обучавай и развивай. Треньорите в Avon са тези, които изграждат бъдещето на компанията. Те работят с мениджърите да развиват екипите им и да постигат още по-големи резултати. Като треньор вие ще вдъхновявате и обучавате чрез поделяне на знания и опит за продуктите или дигиталните ни инструменти. Вие получавате допълнителни обучения, които да развиват вас и средата около вас. Получавате професионално признание, уникалната възможност да помагате на другите и също така треньорът е дясната ръка на зоналния мениджър. Вашето бъдеще е във вашите ръце. Avon предлага безкрайни възможности. Допълнителен доход, който може да стане основен. Гъвкавост, която ви позволява да работите според вашите нужди и график. Нови приятелства и контакти, които оставят за цял живот. Това е повече от работа, това е начин на живот, изпълнен с красота и вдъхновение. Направете първата крачка днес. Време е за действие. Попълнете линка от публикацията и ни споделете коя от възможностите ви допада най-много. Представител, мениджър или тренер. Очакват ви възможности, които могат да променят живота ви. Нека заедно изградим вашият успех. Очакваме с нетърпение да видим вашите бъдещи постижения и да празнуваме успехите ви.